Това беше директорът му, той може да го вика за нещо. Така хора, всичко ще стане, но може да го вика, че нещо си е забравил. Между другото... Дори съвсем е толкова малка част, слайм е доста яка. Между другото, слайм е доста лесно се затрива, доста лесно, нали, Алекс? Да, и ако си мислите, че този слайм... Не сме го купили, помислете пак. Да, защото ние сме го направили. И това е доста обидно да кажете, че ние сме го купили. Доста обидно. Майко. Изхвърчат страшно много топчета, буквално такова. Не се виждат, обаче. Ето, примерно 1, 2, 3, там на няколко 4. Искаме да кажем, че слайма е много готен и... Готин. И също не го хвърляйте на земята. Да, много ще се измърси, повярвайте ми. И после ще останете не с слайм, а с... Слайм, който е мръсен. То много. Да. Може да не е лепка, обаче боклуци събира доста. То май всеки слайм събира доста боклуци. С аромата на лепило и на череша се едно. Така. И мисля, че сега хора. Тук в момента се опитам да си махна, защото малко ми се залепи слайм. Знаете, да не забравяйте да си измивате ръцете. То се усеща. То като слайм сте пипали, то се усеща и става малко неприятно. Усеща ли сега като го... В смисъл, като си го махнеш как е нещо, все едно ръцете ти са... Не мога да ти го обясня, да, явно. Така че вие и сами ще се сетите. Да. Пристигат в ето толкова малко кутийки, после ще станат малко по-големи и по-шарени. Между другото, позволяваме да слагате блясък или неща, но не да прекалявате с неща. Вижте какво? Ето тук се беше залепило. Това е слайм. Ето тук се беше залепило. Спокойно хора. Това е лепило! Спокойно хора, ние не правим само birthday cake, правиме и много други слаймове. Ще правим, още не сме. Да. И ако ваш приятел има слайм, вие също си поръчате. И ако видите, че примерно при неговият има повече слайм, не се сърдете. Не сме кантари. Отново казваме, че струва 4 лева. 4 лева, не рева. О, Боби.